Зарадвай любимите си хора с желан подарък. Нутрибулет за теб и твоето семейство. Подари здраве, подари радост. Червения Нутрибулет. Коледния. Хваща окото, още отдалеч може да го забележиш и мисля, че за празниците ще бъде прекрасен подарък. Тази Коледа Нутрибулет има празнична изненада специално за теб. Мощният хранителен екстрактор идва в твоя дом на повече от достъпна цена. Празнувай Коледа с Нутрибулет. Празничен червен цвят и с изненадващо ниска коледна цена. Само за 14 лева на месец и с 0% лихва. Лимитирана коледна серия. Тъй като бях гледала рекламите за Nutribullet, реших, че трябва да си направя подарък за Коледа. Това е продукт, който ние трябва да подарим на всеки един наш човек. Защото наистина с Nutribullet ние подаряваме здраве на всички около нас. За разлика от обикновените блендери, Nutribullet разгражда храните до микрониво. Отключва скритото многообразие от полезни съставки в плодовете, зеленчуците, ядките и семената. Само оригиналният Nutribullet ти гарантира вкусът, който обичаш, с качеството, на което държиш. Много ми харесва червен цвят като цяло и затова избрах моя Nutribullet да бъде в червен цвят. Той е просто уникален, леко блестящ, чудесен е. Здраво тяло, здрав дух, но с Nutribullet. Тази Коледа Nutribullet идва при теб в лимитирана коледна серия, в празничен червен цвят и сензационна цена. Гръбни коледния Nutribullet в комплект от 5 части, мощен мотор от 600 вата, смилащо екстрактор острие, голяма чаша от 700 мл, книга с рецепти и невероятния Nutrigid, полезно джобно издание. Хвани ексклузивната коледна промоция. Лимитирана серия червен Nutribullet. Само за 14 лева на месец с 0% лихва. Най-желаният подарък. Поръчай на 02-80-84383. Потърси коледния Nutribullet на сайта ни. Вземи го от магазини Topshop. Побързай, серията е лимитирана.